Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Петков изпраща въпрос, свързан с работата на турбокомпресорите във Формула 1. Дали те имат нещо общо с нормалното турбо в колите и до какви обороти се развъртат. Да, значи имат много общи елементи, много обща технология с двигателите в нормалните автомобили. Отново се задвижват от изгорелите газове. Отново компресират подаваната смес към цилиндрите, отново повишават ефикасността на двигателя. Абсолютно идентични са принципите на работа, дори в някои случаи има и близка геометрия. Мерцедес, когато навлезе тази нова епоха, 2014 година, турбоерата в модерната Формула 1, с хибридните компоненти, използваха технологии и ноу-хау и опит от производството дори на камиони. Така че има пряка връзка между турбото в формулата и това, което се използва нормално. Сега разликата е, че вече абсолютно всички работят с едно разделено турбо и компресор. Зад блока на двигателя, компресора пред блока на двигателя, изгорелите газове завъртат турбината. След това обаче между компресора и турбината има мотор-генераторната група, свързана с така наречена топлинна енергия. Тези неща ги няма в нормалните автомобили. Тази мотор-генераторна група, знаете, създава допълнително количество електрическа енергия. Тя влиза в батериите или пък се връща, за да няма турбодупка. Това е разликата и този елемент ще отпадна 2026 година, което според мен не е добре за индустрията. Иначе да, има ограничение. 125 000 оборота е въртенето на турбото и на компресора, респективно в Формула 1. Така че това мога да отговоря на този въпрос. Има много близки така характеристики и елементи, но има и много сериозна специфика и специално в работата на турбото и на компресора се крие голяма част от възможността в Формула 1 да постигнеш по-добри резултати. В писанието подробно сме писали за начина, по който се трансформира енергията и как можеш да постигнеш по-добри резултати именно чрез работата на турбината. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.